Здравей! Аз съм Иван Калев и днес ще рисуваме. Ама всички без значение дали можем или не можем. Ти кога рисува за последно? А какво нарисува? Добре, няма да питам. Сета. Идеята е, че рисуването е творчески процес. А чрез рисуването на картини, разбирай, картини, може да си отговориш на много дълбок въпрос, на който си търсил отговора. Това как ти се струва? Ами да, възможно на магически огледала. Внимание, внимание! Практическото обучение магически огледала ще се проведе на 3 и 4 февруари 2024.